Здравейте, Неян, това е Неян и в днешния епизод на Видове фалшиви хора ще говорим за рапърите, които изведнъж придобиват морални ценности след като станат известни. Да, някакво пича ще говори някакви такива работи в песните си. Движим махалата, пушим от качака, изкарваме парата. И после ще се появи в подкаст, обяснявайки неща като Да, брат, смисъл, аз не слуша едно цяло поколение, нали знаеш, смисъл, някакво ние вдъхновяваме едно цяло младо поколение, нали, те ни слушат, ние трябва да сме много внимателни с това, какво казваме и нали, как се представяме в интернет и така нататък, нали знаеш, брат. What the fuck? Откъде ги придоби тези морални ценности изведнъж? В смисъл, нали до сега ми говореше за точно противоположните неща. Един вид говориш глупости и някакви много скандални работи, защото това се слуша, докато нали, станеш успешен и след това просто обръщаш на 180 градуса.